Пред нас е един много скъп гост, доктор Христо Димитров. Искаме да му зададем няколко въпроса от нашето училище. Първо да ни разкажете нещо за себе си. Аз съм от Шумен. На 10 годинка, когато бях, започнах да се занимавам с народни танци. Още тогава знаех, че един ден ще стана хореограф. Освен в Шумен, съм живял и в Пловдив. 11 години тук завърших музикалната академия. Моята дъщеря, голямата, е пловдивчанка. На практика съвсем близо до спортното училище съм живял тук, може би на около 100 метра. То затова сте явно и такъв професионалист и бих казала не само спортна натура, ами човек, който мотивира, който милее за българското и тачи българското. Другият ни въпрос е как достигнахте до идеята да създадете ансамбъл Българи? На практика в Пловдив родих идеята. Първоначално смятах да направя не ансамбъл, а спектакъл. Един спектакъл, който да го играе други ансамбли. Примерно от тия, които съществуват. И даже си мислех да го играят не един ансамбъл, ами 7. Примерно Родопската картина да го играе Родопа Смолян, Тракийската, Тракия Пловдив. Когато разбрах, че това нещо не може да се случи, реших, че трябва да създам елитен, задължително професионален, фолклорен ансамбъл, който да може да изпълни тази мисия, да играе всички стилови на много високо професионално ниво. Нямах представа тогава, че така ще се роди най-големият частен професионален фолклорен ансамбъл в Европа, по всяка вероятност и в света, ансамбъл Българи. Имам един приятел тук в Пловдив. На него тия спектакли съм му ги играл в неговия хол, преди да го има ансамбъл. Много плака Милия на премиерата, защото каза: за първи път виждам човек, на който му се сбъдва мечтата. Така че ансамбъл Българи е една сбъдната мечта и той се превърна вече в нещо, което не е мое. То е национално, даже не е и национално. Това е едно световно богатство, защото ние съхраняваме и популяризираме културата на нашия народ, на балканските народи, а сега вече с новото ни шоу Черноморски пирати вече обхващаме по-голям периметр черноморските държави. Това ни прави световни лидери. Нещо, което ви се подготвите да правите в това училище. Да, вие още в началото, така с вашата реч, доста тронахте абсолютно всички, дори и мен, нали? Даже се разплаках за момент. Просто наистина сте такъв човек, който заразява с доброта, с националност, с гордост. И сме много щастливи от факта, че ни удостоихте с това ваше внимание. Знаем, че доста ангажименти имате. Ама как няма да ви удостоя? Вие сте първото училище спортно, което поема тази инициатива. Вижте, едно е да отглеждаш шампиони, друго е да отглеждаш шампиони по родолюбие. Защото едните шампиони са в един малък период от състезателната им дейност. Те после напускат спорта. Обаче българин оставаш до края на живота си. Да. И когато един шампион е патриот, той може да постигне много повече, отколкото един заварчик. Не че омаловажавам на заварчика професията, но кажете ми кой е най-известният заварчик. Докато най-известните спортисти, всеки един може да ги назове. Това са много влиятелни хора в целия свят. И когато те носят това, което ние наричаме мисия Родина в себе си, те променят всичко. Това е. Благодарим. А как виждате ансамбъла след 20 години? Вие намекнахте за черноморски... От тук нататък ние можем да направим само няколко неща. Да се качваме на световната сцена. Значи ние, каквото сме мисията в България, сме извършили. Даже и в училището преди малко играхме хоро. Нали. В момента българския фолклор, българските танци са на пиедестал в България. Всички танцуват български танци. Но ние трябва да изкараме да изнесем нашето изкуство, българското, на световната сцена. Там да покажем, че сме лидери и да кажем: ето ние сме го направили ние българите. Вие покажете какво сте направили и те да нямат по-голямо и по-силно. Това нещо ще подейства много добре за имиджа и авторитета на страната, защото той сега не е добър.
в Западна Европа и в света. Не можеш като кажеш България и да... Да се мисли само за добро. Да, така че това, ако ти гледаш едно шоу като Черноморски пирати и разбереш, че това е българско и твоята държава не може да произведе такова, тогава си кажеш, бърхете, тия българи са голяма работа. И тогава вече, като кажеш някъде в чужбина, аз съм българка или аз съм българин, хората вече те гледат по друг начин и с друго уважение. Така че от тук нататък ансамбъл България го виждам надграден с много по-голяма танцова формация, която се разпростира вече извън пределите на страната ни и с това нещо да представяме нашето изкуство в света. Така виждам. Имаме един въпрос, като разкажете ни интересна случка от ваше турне. Много интересни случки имаме, но не знам точно в какъв аспект би трябвало да я разкажа, защото има хумористични, такива, които са мотивиращи, нали, т.е. те са драматични, те са тежки. Няма нещо, което на нас да не ни се е случвало. Имам чувството, че всичко, което може да се случи на един ансамбъл, хубаво и лошо, не се е случвало. Понякога лошото и хубавото са просто едно и също нещо. Нали, зависи от по каква гледна точка го погледнеш. Защото много хора възприемат неуспеха като нещо лошо. А то всъщност не. Давам пример с нашите футболни национали на световното първенство по футбол 1994 година. Първия матч падаме 3-0 от Нигерия. Хубаво ли е това? Ами не е хубаво. Дали ма се оказа, че от и по-хубаво няма. Защото те 2 дни не са се говорили после. 2 дни са концентрират и мислят, аджева, къде сгрешихме? И от това нататък, като почват да мачкат, то не са световни шампиони. Нигерия въобще не се класираха даже за това. Защото те победиха и си повярваха. Докато ето не успех. И така случка в Плевен отиваме да танцуваме и започва да вали дъжд, ама тъжка. Събирам ансамбъл и казвам, колеги, не мога да ви прунда да излезете да играете в този дъжд, защото най-малкото е опасно за живота. Не защото ще паднат да се щупят крака. Това е опасно за здравето. За живота е опасно, защото имаме техника, има високо напрежение, върви по сцената, нали, осветление, звук и така нататък. Всички ти казаха, шефе, излизаме и играем. Няма проблем. Започваме да танцуваме, дъжда се вали. Публиката никой не мръдна. Викам, Господи, моля се направи този дъжд да спре. Друг път е ставало. Моля се и спира. Този път не. Продължа. Не знам по какъв начин се е проектирали преди време тази сцена в Плевен, но обаче всичката вода се събираше в центъра, вместо да се отича. И се получи едно хубаво гьолче, така около е толкова водичка, в което ние танцуваме обаче зверската. Костюмите мокри. Те ансамбъла се превъзбудиха. Публиката, понеже не може да ръкопляска, е с найлони и с чадъри, само крещи, вика и свири, защото искат да ни аплодират. И то стана като рок концерт. Когато танцувахме, така хвърчеше вода на около 2-3 метра височина, която даже, примерно, когато танцуват момичетата отзад гълтат вода, нали, от това, което те изхвърлят. Това се превърна в най-прекрасния спектакъл на ансамбъл България и си го спомням и с такова умиление. Нали. Един изключителен негатив, който се превърна в страхотен позитив. Само техниката едва ме задържа, имаше 4 предпазни стъпала, 3 изгоряха, на последното останахме и с техниката издържа до края. Така че гостите бил с вас. Абсолютно с нас. Абсолютно. Падат грамотейци, ние танцуваме. Ударал. Другият ни въпрос е как ви възприемат чужденците? Различно. В България не възприемат. Пловдив възприема по различен начин спектакъла ни от Пазарджик. Разстоянието е вижте около. Пловдивската публика е една от най-горещите публики в Южна България. Тя само Бургас се конкурира. Нали, вижте, това са град. Примерно Плевен, за който споменах, и Русе нямат нищо общо като публика. А пък ако говорим вече за чужденци, това е всяка държава по различен начин. Истината е, че всички харесват. Харесват го по различен начин. Им ти аплодират, свирят, викат, другите стоят, аплодират само накрая. Третите пазят тишина. Но им въздейства много на всички хора. Така че
Българския фолклор и нашето изкуство въобще, защото то е най-богатото в ритмично отношение, може да бъде един страхотен трамплин за нашата държава към чуждите народи. Поради няколко причини. Първо, че те го харесват. Второто, което те не могат да кажат, ние сме по-добри от вас. Ние имаме повече музикални размери. Не може, защото ние сме номер едно. Това е нещо, в което България е едноличен, световен лидер и другите дори лекичко не могат да настигнат. Това е много хубаво. В най-кратки срокове какво ви предстои? Първото нещо, което правим много голям спектакъл за националния празник 3 март. Всяка година режисираме едно такова грандиозно събитие с 7 ансамбъла, много хорове, в това число и на Музикалната академия в Пловдив. След това на 11 май в зала 1 на НДК правя спектакъл, който се казва Шуменската гара. С, забележете, 1500 танцора на сцената. Ама не да се сменят един след друг. Нали, излеят едните играят, всичките са в едно цялостно произведение и танцуват в симбиоза и единство. И след това фестивала в Жереб, на който правим грандиозен фолклорен фестивал. Но най-важното нещо, това върху което работим, Черноморски пирати. Дали ще успеем тази година да направим премиера, зависи от финансови показатели, а не от творчески. Но като творчество ние ще го направим този спектакъл и това за мен ще бъде върха в моята кариера и не само. Мисля, че в България такова нещо никой няма да прави. Ето това са нещата, които и с вашето училище ще направим също хубава работа. Защо не на 10 октомври, когато ви е 75 годишната, ансамбъл България влезе с гръм и трясък в залата и нашето партньорство да продължи. Защо не? Това ще е направо превъзходно. Нямаме думи, за което наистина много ви благодарим. И последно, което, нали, вие сте доста добър събеседник и може да разговаряме с часове, но все пак сте много зает. Каква е мисията на Мисия Родина? Едно изречение. Да. Да направи България най-прекрасната държава в света. Тя и сега си е. Но се има нещо, което не ни остига. Простичко и ясно. Искаме ние, българите, не чужденците, не Европейския съюз, не политиците, не някой друг, ние хората да превърнем България в най-прекрасната държава. Държава, може би не е думата, страна, най-прекрасната страна в света. И това нещо ме изпълва с надежда, че ние ще успеем да го постигнем. Аз поне до края на живота си ще работя за това. Много ви благодарим за това и имаше, нали, всичко българско и родно. Любя, Тача и Милея.